България. Докато бях необвързан, което беше много отдавна, харесвах грешни жени. С огромно умиление си спомням за една грешница. Тя самата съзнаваше, че е грешница и редовно ходеше на църква. Веднъж влязла при свещеника и казала: по време на постите спах с 5 мъже. Защо ми го казваш това? Искаш да се изповядаш? И попитал попът. Не, дошла съм да се похваля. А сега ще чуем една песен, посветена на хората, които не са безгрешни, но пък са истински. Представям ви Невена и Азиз. Аплодисменти за балет Магаданс. Очарователни, както винаги. Пожар на сцената, пожар. Азиз. Пламнахме. Благодаря ви. Виждам. За Невена. Това е Невена. И Азиз.
Кажи ми, защо смяташ, че публиката трябва да подкрепи Невена тази вечер? Защото наистина е една от най-пеещите момичета, които някога съм чувал и носи огромно сърце в себе си. Преди малко направихме една божествена молитва, заедно с колегите хванахме се за ръце и наистина, скъпи приятели, драги зрители, скъпо жури, аз обичам Невена и винаги ще бъда до нея. Благодаря ти, аз те обичам. Аплодисменти за Азис! Мариана, хареса ли ти изпълнението на твоята изпълнителка? Искам да благодаря на Васко за това, че дойде и че каза толкова мили думи. И моя приятел Васко, аз така го наричам, за мен той е Васко и не е Азис. Изключителен артист. Никога няма да разбере Невенка, извинявай, просто се вълнувам. Никога няма да разбера защо толкова много мразиш поп-фолка, а реши да пееш поп-фолк. Това винаги ще остане загадка за мен. Представи се много добре. Ивана, безгрешна ли беше Невена в изпълнението си тази вечер? На мен ми хареса начина, по който изпя песента, различна от тази, която сме свикнали да я чуваме като Глория. Тя изпя с повече поп-орнаментика, но всъщност комплиментите са към Азис специално от моя страна, защото той не се опитваше да преобладава в дуета, да те надпява през цялото време, а той допълваше. Имаше толеранс и не искаше да изпъкне да